И какво става, хора? Аз съм Шарло БГ. Тук с мен, както винаги в тази поредица, е Тъгде Хак БГ. И днес, както виждате, сме раздалечени малко, понеже аз търся място Къде си, бе? за един бункер. Аз съм на нещо като плащиш в момента. Ама да не се отдалечиш много. Аз съм в другия край на острова. Не, бе. Вам ти ли чак там? Мисля къде... вече знам къде ще е. Кое, бе? Това. По толкова да го правиш? Да не го забележат. Лади, стърчиш на земята. Ужас. А ти става вечер като гледам. Става вечер, гледа. Сега стана, бе. Ама човек, без повече да правим такива неща. Имаме си легло, имаме всичко без такива измами. Лади, това продължава към морето. Нали знаеш рекичката до нашата къща? Коя рекичка, бе? Дето е до нашата къща рекичката. Аз не знам никаква рекичка, му. Ой, да не, той е до нашата къща, бе. Майкрафта. Къде са ще? Она е рекичка. О, боже господи. Сега ще видя, бе. Между другото, трябва да си направим въдици. Въдици, аз пък въдици. Да, ма. За риба. Мисля, че клечки. Аз имам клечки. Клечка, връзка и нещо. Връзки също имам. Връзка имаш ли? Да. Аз си направя, имам връзка само за мен. Че нали имаш няколко стака, бе? 63 имам. Чули? Какво? Имам 63. 63? Не ми дава, бе, не ми дава. Я дай. Трябва още нещо, значи. Да не би да не е с пръчка с такова. Чакай. Чай, аз ще направя всеки случай такова. Он започва с твоите... Да. Не, качил се епизод 6. Чули? Епизод 6 се е качил. Ехо, на теб говори. Да. Значи, какво това е? Прави се нишка. С нишка. 3 пръчки и нишка. А нишка? Не знам. Ние сме имали такова, аз мисля, че нямаме. Защото ми трябва стъкло. Например, валинова. Аз почвам басейнчето, чули? Ок. Тъй. Но имам вратки и имам, да. Сега ще го заградим. Тъй. Имаме ли кофа? Кофа. Аз не знам. Кога ще разширяваме в къщата, бе? Не знам. Трябва да правим третия етаж. Няма, айде да почнем да правим и други къщи. Като се Добре. Ма къде? Близо до тех ли? Какво? Близо до тех ли? Къде да ги строим? Не знам. Аз съм в къщата. Правиш там. Ево тук ще правя басейн. Не ми трябваше. Лак, какво е това? Добре, да виж. Няма нищо. Стой. Няма нищо. Няма нищо интересно. Аз стигна да търся место. Аз трябва да ям. Айде, къде? Ще за такова с бункера. Да, ама... Тия дървета са какво висяхме за украса ли? Толкова нас има дърво. А нас не ни трябва.
Колко дълбоко? 2 купчета. Не, бе, повече. Ай, 4. Много дълбоко по 4. 3. Да, става 3. Ела помогни, знаеш колко трудно се прави. Явно да е, чакай. Аз отивам за кофе с води, а пък ти ела да слагаш. Ела да чупиш тук. Че лопатата ми свършва, пък не мързи и си не правя нова. Чакай аз да си взема лопата. Кофичка имам ли? Оф, аз се връщам вкъщи за кофа. Че моята лопата се изхъби, а пък нямам друга. Изхъби всички. За торт. Къде ще е басейна? Лачо, те е много шиви. Къде ще е басейна? Не бе, ще кажа, ела да вижде, къде се тръгна на там? В другия епизод ще правим бункера. Е тука, дето съм почнал да копам. И дето Тука? е заградено. Да. Аз отивам да вкъщи за такова, кажи го бе. Кофа. За кофа. Да. Сега обаче не знам в кой съм дъкаш. Тук имаме милион, да си при нас трябва да го търся. Открих я. Дали имаме две по възможност за по-бързо? За мен вали още. При теб вали ли? Да. Колка съм гладен. Смисъл на играта. Какво викаш? Нищо. Мен не си причил нещо. Тъй аз имам вода и да слагам една колка. Тъй, че този епизод, целият епизод ще бъде за вода, защото аз такова 5 часа ще взема. Правда. О, аз не видях, че до нас има рекичка. Направо от... Що си долави тук, бе? Ти си сложил дърт. Дърт. Е тук. Слагам една колка воска. Чуй. Ок. Пази се да не се удариш. Текна. Видя ли? Да. Аз имам още. Дръпни се. Чакай. Не мога да сложим. Защо не ми дава? Кофата с какво се правеше? Кое? Кофата с какво се правеше? Кофа? Да. Трябва да имаш 3 айрон. Абе, виж там някъде трябва да има кофа. Аз мисля, че имаше две. Търси в някой съндък. Чули? Тук няма. Абе, потърси, бе, някъде трябва да има. Аз сещам, че сложиш някъде. Аре, бе, ела да ти направя. Аз имам айрон. Вкъщи съм. Имаш ли айрон? Нямам. И как ще не имаш? 3 айрон ти трябва. Железо ли беше това? Да, бе. Ти не знаеш какво е. Ето кофа би трябвало да има чай малко. Чай има, ама не е изпечен сега трябва. Ама изпечен ли? Изпечен ми, аз имам 2 айрон. Аз имам 3 точно. Окей. Мисля, че правиш и 3. Чакай, ако правя. Взимам си той. Чай, бе, ти защо нямаш такова? Май на втория етаж ще оставиха. При другите съндъци. А то пък на втория етаж нямаше съндъци. Човек, кога ще правим следващата къща? Кога ще правим следващата къща? Не знам. Колко е? Какво? Внимавай за клипа колко минути. 10. Колко време, още няколко минути, но след малко ще е следващия клип. Това не се боите. Ние тук се сипахме клипове. Сигурно 10 епизода ще направим на ден. Тъй, че не се притеснявайте. Ако имаме фенове, които с нетърпение чакат клип, всеки ден ще гледат по 10 епизода, може би. Нали? Ама, ела помагай. Взимай водка. Не сипай където ти падне. Тръпни се ли? Погаси. Вот той фонтанче. Той стана като фонтан.
То стана ден, бе. Или вечер ли става? Вечер. Ела да спим тогава и на утрешния ден, че не ме обича, не обичам да е така, когато е зора. Аре, съм в къщата. Легнах. Идваш ли? Не, че питам. Що падна в басейна? Чая, че някой ми звъни. Ама, И ето, че се връщаме след кратко прекъсване. Тук просто ме звънна дядо. не го наричай дедо, защото аз се бъркам. Тръпни се ми. Аз се изпълням представа. О, боже! Ела се гледаме. Ние там прекъсвания правим. И ето, че се връщаме след кратко прекъсване. Съжалявам, че в този клип има толкова прекъсвания, но към малко края няма да оттрепвам. Това басейна почти е готов. Почти, защото теб те мързи да го довършиш. Аз го оформих иначе. Там оформя си го възгледам, видяно го оформя. Тъй, аре, аз почвам една къщичка. Аз почвам бункера. Къде ще е той? Ела да видим. Чай, камък в мен ли? Не. Хора, може би от... малко остава, виж. Да, видях. Това че овца, крава. Тя дали са би? Крава ли? Не дава нищо. Скелет ела. Да, знам. Скелет ела, искам да го видим. Изчакай малко. Изчакай малко. Аре, цели му вече. Много малко сърцето. Аз после ще почна една къщичка тук. Аз ще избега. Искам да му взема лъка по възможност. То няма ти не даде. Отде знаеш, някой дават. Ама почти изхабен. И какво? Защото е стрелял. Идвам. Забелязвам стреляма помощ! Не, зарежи бункера, идвай! Помощ! Но малко сърцета! Аре, човек, запо! Къде си? Убил го, ма даде стрели. Даде стрели? Как си направим лук, бе? Май ще ни трябва железо и пръчки. Имаш ли железо? Дай ми железо. Нямам. Мене стана 13 минути клипа, човек. Хора, това е всичко този епизод, след малко ще направим още 3-4 епизода. Да. Ще ходим и до пещерата, ще завършим бункери, ще направим една къщичка до тази тук. Ще правим бункери, т.е. ще завършим бункера, ще ходим отново в пещерата, ще ни свърши камъка и айрена и т.н. И чао, чао.